Здравейте, пичове! Това е една нова поредица, която започвам. Това е именно да дадем поглед на. Днешния първи епизод е да дадем поглед на Counter-Strike 1.6 New Era. Това е една много добра безплатна игра, която се играе от почти цял свят. Ако се замислите и погледнете в Замунда коя е най-свалената игра, ще ви изгледна това. Counter-Strike New Era. Не, всъщност ще ви изгледна Counter-Strike 1.6, не знам дали ще е New Era. Така. Виждате, това е първоначалният екран, който ще ви изгледна след като я инсталирате. Инсталацията не е нищо сложно. Изисква почти никакви системни изисквания. Много лека игра. Както виждате, и лесно се инсталира. Както виждате сега, това е началното меню. Малко съм пуснала звука, дай да го намаля. Но не, после. Това. После ще го намаля така. Това е доста упростено меню. Изход. После следващото е Options. Нека влезнем в тях. Options. Multiplayer. Първо, ето тук да пише Player Name. Си пишете никнейма, който искате. Може да изберете какъвто искате. Всеки пише каквото иска, нали? Тук да си изберем знак, който се поставя с T английско. Има много знакове, примерно. Тия глупости, но аз си имам то. Има и цветове. Може да си избирате. Така. Тук какъв мерник. Най-добре, ето виждате, най-добре е да изберете на Auto Size или Small, защото просто са по-тъчни. Тук какъв цвят да е. Аз играя най-често на The Dust 2 и затова ви е по-приятно да съм с червен, защото се отличава. Отличителен цвят е в картата. Следващото нещо е Killbirds. Тук може да настройвате с кои копчета, с кои контролери, какво да правите. Но аз съм си го настроила и е добре така. Тук маус, колко да ви е чувствителното главното. Просто не ви трябва толкова. Тук за джойстик, това не е за джойстик всъщност. Аудиото, всъщност звука ми е добре. Тук си намалявате Sound Effect Volume, MP3 Volume и така. Много приятна музичка, но сега не мисля да ви пускам. Видео на колко да ви резолюцията, всеки настройва. Тук Bright, гамата. По-добре са ви двете на максимума. Display Mode, Normal тук. Render, Open GLD. Тук Voice. Тук може и те да са ви на макс, но всеки си го настройва. Знаете какво е Voice. И като сте готови с всички настройки, просто давате Apply. Не. Това на вас няма да се случва. Давате Apply и после му давате OK. Не искам да влизам в сервер. Следващото нещо е тук Find Servers. Favorites, History, Spectacle, One, Friends. Ама аз не съм си запометял сервери, защото ми е нова играта. Не, аз я играта отдавна, но сега си я инсталирах. New Game. Това е главното, може би. Тук сервер, може да си правите сервер, тук се прави доста лесно, така, но нека започнем първо мап. Има много мапове, които всеки избира каквото иска. Аз да две и може да натиснете първото, което е Random Map, да ви избира каквото искате. Колко играчи да са, до 99 е максимума, на какъв difficult да играете. To game, host name, пишете каквото искате, max player, server password, max player сам. Знаете какво значи, колко плеери максимум да играят. Тук server password, това да е паролата, може и без. Друго важно нещо. Тук за колко време да купувате неща. Минута и 5 аз съм се го настроил. Всеки е настроил на колко иска. Starting money, препоръчително 850. Но началото ще ви е настроено на 800, е така. Но вие си го настроите на 850 или там на колкото искате. Тук началото ще ви включим това тикче, махнете го, защото не е приятно Friendly Fire.
приятелски огън, може да си убивате противниците, това не е приятно. Тук са Player Options, това е за ботовете настройки, какво могат да използват. Аз съм настроил да използват всичко. И тук горе-долу, тук си го ставате рандом по-добре. Това е горе-долу и му давате там, като сте готови, му давате старт. Така, това изчаквате да го заради. Изчакаме малко. Но виждате, по някой път се получава много гаден бъг, когато искате да играете. Това началото няма да ви става. Вие тази гледам сервер, защото съм си го настроил така. Ама има и такива бъгове. Това не е сервер, но това е сервер, в който аз играм много често. Но на вас няма да ви стане така, спокойно. И тук вече може да си играте. Главно като натиснете B, оръжие, може да виждате команди като RS за разсетване на резултата и други глупости. Това е главно в менюто. Сега ще пробвам да избегна няколко такива. Не стана. И така, примерно, натискате Y с Y, като натиснете и в левия ъгъл ви излиза Save. И примерно, ако поставя да се, като натиснете двете стрелки, ви пише на кое място сте и колко плеери имате тези глупости. Нека да се махне от това. И вече, като си влезнете с ботовете си играте, те се казват рандом имена и така нататък. Не са Франк и такива глупости. Джон. И това е горе-долу за този епизод. Да, само да ви покажа нещо важно, как да влезете в сървъри. Значи, двете стрелки, която едната сочи наляво, другата сочи надясно, над нея има едно по-малко копче от лявата страна на единицата. Натискате го и ето, това ви излиза. Няма да ви излиза на вас тия надписи просто. И как да се свържем сега? Пишеме така и е така Connect. И когато пишеме примерно в интернет CS Servers или сервери за CS и то веднага ви излиза сервери за CS 1.6 и копирате сервера, само от миналите места след Connect, правите с десен бутон така и пасте и то ви слага сервера и направо натискате Submit или Enter. И това е. Надявам се играта ви е харесала. Надявам се съм ви дал добра идея какво да играете през следващите 2-3 седмици или направо да се заребите по играта, защото тя е страшно добра. Ако си добър и ако ти е интересно, в смисъл, ако играш такъв жанр игри, това е според мен една от най-добрите игри създавани някога. И надявам се този клип да ви е харесал. Надявам се да ме подкрепите в новата поредица, която започвам. Аз бях The Gamer. И абонирайте се за мен, коментирайте клипа, харесайте също и чао!